Запалено е оборудвано с еднолитровият бензинов мотор, 112 конски сили, мотор, който го видяхме и при Витара, с турбокомпресор. Ако си мислите, че състезател, този мотор не е, но изключително гъвкав двигател, който би ви помогнал много в градското движение, например. И в същото време, когато се движите по магистрала, където ви трябва примерно да изпреварите, имате достатъчно мощ и достатъчно сила, за да направите това движение. Едно от големите му предимства е ниският разход, естествено. Аз имам, само до преди секунди беше 4,5 на 100, което е наистина много добър разход. Сега вече, понеже катерим нагоре, стана 4,6. Този разход съм го постигнала при едно средно движение между 90 и 120 км. Съвсем нормална скорост, която упражняват повечето от шофьорите. Пак казвам, че няма да се състезавате с този мотор, но той е напълно достатъчен, за да може да пътувате в градски движения, на далечен път и да се чувствате комфортно.